Виждам, че Бог започва да действа вече в хората на Бога. По време на молитвата сега искам да застанете и аз искам да изговарям върху вас стихове от Библията, като ще ги използвам като оръжие срещу вас. Извинете, като оръжие срещу дявола, а във ваша полза, не срещу вас. Значи, оръжие срещу дявола, така че ще използваме Божието Слово като оръжие. Ето, да, слава на Бога. Радвам се, Ники, че получаваш освобождение по време на молитвата и ти. Така че нека да започна. Значи, стихове за освобождение. Библията казва, вземете меча на духа, който е Божието Слово. Така че взимаме меча на духа, който е Божието Слово. И искам да повтаряте след мене. Защото Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни. Пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка, и издирва помислите и намеренията на сърцето. Затова се яви Божият Син, да съсипе делата на дявола в мене. Кажи го. Затова се яви Божият Син, да съсипе делата на дявола в мене. Аз побеждавам дявола чрез кръвта на Агнето и чрез словото на моето свидетелство. Христос ме изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за мен, защото е писано, проклет всеки, който виси на дърво, за да може благословението на Авраам да дойде чрез Исус Христос на мен, чрез вяра. Благодаря ти, Господи. Така казва Господ, пусни людите ми да ми послужат. Изход 8.1. И тъй, покорявам се на Бога, противя се на дявола и той ще бяга от мен. Дяволе, бягай от мен. Бог ме избави от властта на тъмнината и ме пресели в царството на своя възлюбен син. Повтаряйте след мен. Стой прочие твърдо в свободата, за която Христос ни освободи, и не се заплитайте отново в робско иго. Кажи, аз ще стоя твърдо в свободата, за която Христос ме освободи, и няма да се заплитам вече в робско иго. Не давай място на дявола. Кажи, дяволе, не ти давам място в мен. Дяволе, не ти давам място в моето семейство. Аз изповядвам греховете си и Бог е верен и праведен да ми прости греховете и да ме очисти от всяка неправда. Исус каза, видях Сатана паднал от небето като светкавица. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Кажи, Исус ми даде власт да настъпвам на змии, на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ме повреди. Не ни въвежди в изкушение, но избави ни от лукавия, Господи. Повтори го. Не ни въвежди в изкушение, но избави ни от лукавия, Господи. Ако аз чрез Божия дух изгонвам бесовете, то Божието царство е дошло върху вас. Кажи, аз изгонвам бесове чрез Божия дух и Божието царство идва върху мен. По-велик е този, който е в мен, от оня, който е в света. Кажи, по-велик е той, който е в мен, от оня, който е в света. И сега кажи така. Махни се, Сатано, защото е писано, на Господа твой Бог да се покланяш и само на Него да служиш. Така, ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Кажи, изповядвам с устата си, че Исус е Господ, и вярвам със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, и Бог ме спасява, и ме изцелява, и ме освобождава. Слава на Бога!
Всеки, който призове името Господне, ще се спаси, ще се избави, ще се освободи. Кажи, аз призовавам името ти, Господи. Спаси ме и ме освободи. Сега тези, които имат страх, кажи, Бог не ми е дал дух на страх, а дух на сила, любов и себевладение. Бог не ми е дал дух на страх, а дух на сила, любов и себевладение. Кажи, Боже, искам дух на сила, искам дух на любов, искам дух на себевладение, искам дух на здрав разум. Така, духа на Господа Йехова е на мене, защото Господ ме е помазал да благовествам на кротките. Пратил ме да превържа сърце съкрушените, да проглася освобождение на пленниците, отваряне затвора на вързаните. Слава на Бога! Исус от Назарет, Бог го помаза със Святия Дух и със сила. Той обикаляше да върши благодеяния и да изцелява всички огнетявани от дявола, защото Бог беше с него. Господи Исусе от Назарет, моля те, изцели ме и освободи ме от огнетяването на дявола. Моля те, превържи съкрушеното ми сърце и отвори затвора ми, Господи, и ме пусни на свобода. Ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Кажи, ако синът ме освободи, ще бъда наистина свободен. Още един път. Божи сине, освободи ме, за да бъда наистина свободен. И ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Господи, дай ми да познае истината. И нека Твоята истина да ме направи свободен. Искам да познавам Тебе, за да бъда свободен. Но ще приемете сила, като дойде върху вас Святи Дух. Ела Святи Души върху мене със сила. Ела Святи Души върху мене със сила. И аз приемам сила чрез Святия Дух. У, слава на Бога! Аз съм възкресението и живота, който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. Кажи, Господи Исусе, Ти си моя живот и Ти си моето възкресение. Аз вярвам в Тебе, Божи Сине. Ти си моя живот, Ти си моето възкресение. И като ни съвъзкреси, тури ни да седим в Него, в небесни места, в Христа Исус. Господи, благодаря Ти, че си ни съвъзкресил с Христос и си ни сложил да седим в Христа Исуса, в небесни места, на трона и си подчинил началство и власти под нозете Му. Благодаря Ти за властта, която си ни дал. 2 Коринтяни 5:17. Зато и ако някой е в Христа, той е ново създание, старото премина, ето всичко стана ново. Кажи, аз съм в Христа Исуса и съм ново създание, нов човек. Старото премина, всичко стана ново. Аз няма да умра, а ще живея и ще разказвам делата Господни. Това е за тези, които имат страх. За тези, които които имат страх от смъртта или които имат желание за самоубийство. Аз няма да умра, ще живея и ще разказвам делата Господни. Никакво оръжие, скроено против мен, няма да успее. И ние ще победим и осъдим всеки език, който се надигне на съд срещу нас. Това ни е наследството като Господни слуги и правдата ни е от Господа. Никакво оръжие, скроено против мен, няма да успее и аз ще победа всеки език, който се надигне на съд против мен. Това ми е наследство като Господен слуга и правдата ми от Господа. Никакво оръжие против мен няма да успее, кажи. Аз ти заповядвам, излез от мен, душе нечисти. От сега нататък никой да не яде плод от тебе. Довека. Не се опивайте с вино следствието, на което е разврат, но се изпълвайте с духа.